Мускула, гледате ли го? Става червен, като куми. Покажи малко мускули, бе, лайно. Покажи малко плочки на корема, бе. Кебаб. Курва! Дай направи малко вълнички, бе. Йоп. Да, мърдай си само. Ай, това е. Чао! До другия път ще правим още много клипове. С Александър Чифектив и Теодор Тодоров! Ако искате да гледате още клипове, напишете само Александър Чифектив. Има много клипове. Чао! До другата седмица.